Във време, когато чувстваме, че светът се променя с всеки изминал ден, много от нас усещат тих копнеж за по-дълбок смисъл, за по-истински връзки и за живот, в който светлината и душевният мир са водещи. Това е пробуждането на новата земя, процес на вътрешна трансформация, при който избираме да живеем с повече съзнателност, грижа и отвореност към любовта, както към себе си, така и към другите. Да бъдеш в синхрон с светлината означава да следваш гласа на интуицията, да се доверяваш на малките знаци, които идват по пътя ти, и да позволяваш на радостта и благодарността да водят ежедневните ти избори. Забелязвал ли си промени в себе си или в света около теб, които напомнят, че новата земя вече се ражда чрез всеки осъзнат миг? Заедно можем да преминем отвъд материалното и да се отворим към безкрайните възможности на духа. Благодаря ти, че беше с мен. С любов, Зорница Сребрева.